Ще ми помогнеш ли да патентоваме една марка? Мисля, че си в грешка, но спокойно. Тези грешки ги прави дори и съда. Хората много често се бъркат, що е то марка, дизайн, патент, авторско право. Нека започнем по-отдалеч. Що е то интелектуална собственост? Всъщност става дума за два големи дяла. От една страна имаме авторското право и сродните му права, още познати като копирайт, които защитават произведения на науката, литературата и изкуството. От друга страна имаме индустриална собственост. Тя включва марките, дизайните, патентите и полезните модели. Обектите на индустриалната собственост се регистрират. Всъщност, защо законът изобщо дава защита на тези обекти? На практика, държавите се стремят да окуражат създаването на нематериални, оригинални блага, които често са свързани с големи инвестиции. Например, марките служат да помогнат на потребителя да асоциира дадена стока с дадена компания. Ето защо притежателите на марки имат право да искат прекратяване на нарушение, както и премахване на фалшификати на техни оригинални продукти от пазара. Нека започнем с авторското право. Всеки път, когато сърфираме в интернет, се натъкваме на най-различни произведения. Видеоклипове, песни, филми, снимки, статии и други. На какви условия трябва да отговаря едно произведение, за да бъде то защитено? На първо място, произведението трябва да е оригинално, да е резултат от творческа дейност и да е изразено в обективна форма. Да е оригинално означава да няма друго като него, но това не означава непременно, че то трябва да има някаква висока естетическа стойност. Да е резултат от творческа дейност означава то да е продукт на човешки интелектуален труд. Ето защо калните стъпки на кучето ви в хола не представляват обект на авторско право. И на последно място, да е изразено в обективна форма означава то да може да бъде възприето от другите. Но това не означава непременно, че то трябва да бъде запазено на някакъв твърд носител като диск или хартия. Импровизациите също са обект на авторско право. Освен калните стъпки на кучето ви, не са обект на авторско право също идеите, концепциите, новините, фактите, сведенията и данните. Затова няма проблем да споделите идеята, на която сте се натъкнали в някой научен труд, или да коментирате новината, която сте прочели в някакъв сайт. Единственото условие е, че не може да използвате буквално думите на автора. А всъщност, как възниква авторското право? Авторството възниква в момента на създаване на произведението. Не е необходимо то да бъде регистрирано където и да било. Препоръчваме като автор вие да поставите своя отличителен знак върху произведението, тъй като по силата на закона за автор на произведението се смята този, чието име или отличителен знак е поставено по обичайен начин върху творбата. Какви права имам като автор, Влади? Авторът има 4 основни имуществени права. Правото да възпроизведе творбата, т.е. да създаде нейно копие. Правото да разпространи творбата, т.е. да направи възможно притежаването на нейни физически копия. Правото да излъчи публично творбата, т.е. да направи възможен достъпа до нея без притежаването на физически копия. И правото да преобразува творбата, т.е. на базата на нея да създаде друга творба. Например, написали сте роман и някой друг иска да го преведе или на базата на него да направи филм. Като автор, вие разполагате и с някои неимуществени права. Такива са, например, правото да решите дали произведението да бъде разгласено и кога да стане това, дали да го разгласите с истинското си име, под псевдоним или анонимно, да искате при всяко използване на произведението ви да бъдете означени като негов автор, да искате запазване на целостта на произведението и други. А сега няколко думи за индустриалната собственост. Да започнем с марката. Основната цел на марката е да отличи продуктите или услугите на един търговец от тези на друг. Тя може да бъде знак, който съдържа думи, цифри, рисунки, фигури, формата на стоката, нейната опаковка, комбинация от цветове, звуци и други. Марката е полезна както за потребителите, които знаят какво купуват, откъдето и да го купуват, така и за търговеца, който така утвърждава бранда си. Притежателят на марката може да я използва, да се разпорежда с нея и да забрани на трети лица да я използват търговската си дейност без неговото съгласие. За да възникне правото върху марката, тя трябва да бъде регистрирана в съответното национално, европейско или международно ведомство. За да бъде регистрирана, марката трябва да има отличителност, да не съдържа знаци станали обичайни за езика или търговската практика, както и да не оказва вида, качеството, количеството и произхода на стоките или услугите. Също така, марката не трябва да бъде сходна с по-ранна марка,
която е регистрирана за същите или подобни стоки или услуги. Регистрацията на марката важи за срок от 10 години и може да бъде подновявана неограничен брой пъти. Да поговорим сега за дизайна. Той е видимият външен вид на един продукт, определен от особеностите на формата, линиите, орнаментите и цветовете му. За да бъде регистриран, дизайнът трябва да бъде нов и оригинален. Той е нов, ако преди датата на подаване на заявката за регистрация не е известен друг идентичен дизайн, който е станал общо достъпен, където и да е по света. Оригинален е, ако цялостното впечатление, което той създава у потребителя, се различава от цялостното впечатление, което създава друг по-ранен дизайн. Правото върху регистриран дизайн включва правото на притежателя му да използва дизайна, да се разпорежда с него, както и да забрани на трети лица без негово съгласие да го копират или използват търговската си дейност. Правото се предоставя за срок от 10 години, като може да бъде подновявано 3 пъти за по 5 години. До тук заедно с Влади разгледахме някои от основните моменти в интелектуалната собственост и електронната търговия. В следващия епизод ще разгледаме една по-инновативна технология, каквато е блокчейна и какви приложения има той в дигиталния свят.